Какво бихте направили, ако загубите всичките спестявания утре? Знаете ли, че всеки трети човек живее от заплата до заплата? Има ли начин да променим финансовата ситуация при нас? Разбира се, може да го направим само в 3 стъпки. Как? На първо място да се създадем бюджет и да записаме всички приходи и всички разходи, всички доходи и всички разходи. Как? Като ги категоризираме първо, кои са за сметки, кои са за храна, кои са задължителни и такива, които са за удоволствие, развлечения и допълнителни разходи. След като ги категоризираме тези разходи, оттам да създадем цел, да имаме конкретна и ясна цел, заради която да спестяваме. Втората стъпка е да автоматизираме спестяването си. Как? Като използваме различни приложения или си направим някакъв автоматичен превод всеки месец, някаква сума, някакъв процент от нашата заплата или нашите приходи, автоматично да отидат в спестовна сметка. И третата стъпка е да започнем да инвестираме. Но преди да започнем, първо трябва да изберем инвестиционна стратегия или всъщност да научим повече за инвестициите, да видим видовете, да видим къде имаме интерес, кое би било подходящо за нас, спрямо риска, който сме готови да поемем, целите, които имаме, времето, което имаме и желанията, които имаме. И оттам, след като изберем в какво да инвестираме и как, да започнем първо с малки суми, да проследим кое как се случва и чак тогава вече да се дадем повече. Това е всичко.